Някои размишления на ученичките от класа на добродетелите. Равновесие. Законът за равновесието е вложен във всичко. Той има тясна връзка с закона за кармата и закона на хармонията. Марика, Мария Тодорова, 22 април 1923 година. Милосърдието. Милосърден може да бъде само безкористният човек. Безкористен е този, който е влязъл в закона на божествената любов. Марика. 12 май 1923 година, София. Свобода и простор. Свобода и простор може да има този, който се е родил отново. Марика, 24 май 1923 година. За да познае любовта, трябва да любя Бога, а за да любя Бога, трябва да съм чиста. А за да бъда такава, може само като се отрека от себе си, да претърпя всички унижения на тази земя, да страдам като невинна, а не като виновна, да стана измет, за да придобия Христа. Само тогава ще почувствам божествената любов в душата си. Василка Иванова, 1 юли 1923 година.